Здравейте хора, даже доброто. Навън леко си вали нощеска. Пръска, да. Валяло е нощеска и както виждате сме с качулки. Навсякъде е мокро. Виждате по дупките колко са. Вижте по дупките колко са, ето. Ще стана с телефона. Навънка си е студено, да. Турката ми е в джоба. Днеска ще видим, като се прибера от училище, даже там полицията. Айде. И така, приятели, прибрах се от училище. Забравих днеска да снимам, защото, както виждате, при нас вали. И сега мисля да си взема един банан. Чакайте. Защото не съм ял банан днеска. С това и влизаме в нашата печка на топло. Така. Ето, вкарахме си нашата печка. И ето. Банана сега го оставяме да се загрее хубаво. Или остатката ще се запече. Да. Оставим да се загрее. Така, приятели, след като се сгрее банана, ще го хапнем съвсем скоро. В момент е къв съм тъп, съм си сложил да се грее банана на печката. Технология. Само трябва да сложа. Няма да се не изгорим. Ето така. Ще е добре. Остана с това банан, бе. Няма да го чакам скоро, приятели. Така, приятели, няма да се стопи скоро, затова ще си го хапнем. Това тук е изгорено от печката, където съм го сложил. О, май кот. Така, чакайте, ще става само банана до телевизорчето. Нищо ли някакви букучи? Приятели, аз съм тук. Готов съм, приятели. Момент. Ето мен. Ето го и банана. Вече сме сложили телевизия. Портфейла ми не е нужно да го гледате. Ето това тук е от печката, дето съм го изпекал, без да иска. Ето това черното. Така, приятели, ще си нагодя. Сега, че тук съм на диванчето. Така. Чакайте, сега ще се върна след като съм... И... Приятели, тук съм. Не съм ял банан от доста време, приятели.
Мирише си на банан. О! Да, е вкусен. Супер е, хора. Нищо често, да, но пак е добре. Искате ли вие да си похапнете банан? За жалост няма как да ви дам. Да, вече е и сега. Банана вече, хора, е в стомахчето. Сега ще съм свалил белката от банана. Така, приятели, върнах се сега. Мисля да приключим с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако така, може да ударите палец нагоре. И също така, абонирайте се за мен. Ще съм ви много благодарен. Приятели, не знам дали, ако сте в чужбина, ако сте в България, вижте какво става тук при нас. Само 2 дена вали тук при нас. При някои дни беше топло, а сега гледайте какво времето. Не се ме тапа, ето масата е мокра. Ето. Надявам се видеото да ви е изкефило. И така, приятели, ще се видим утре. Не, хора, забравих да ви кажа нещо. Във вторник ще снимам видео на празника на 7 октомври. Ще бъда народен танцор. Ще играем народни танци. И ще ви снимам как отивам към читалището, за да се обличам. За да ви снимам за кратко. И като приключа танците, ще снимам, ще ви покажа какво е. И така, забравих да ви кажа, важно съобщение ви казвам. Така, приятели, до вторник ще се видим.